Най-добре продаващия се самолет на Боинг 737 Макс бе приземен по целия свят от март, след двете катастрофи с фатален край в разстояние на 5 месеца. Първата в Индонезия и втората на 10 март. В момента дори Саудитска Арабия не допуска полети на Макс в своето въздушно пространство. Мисля, че реакцията по света на този трагичен инцидент показва ефективността на световната автоиндустрия. Ние в кралството ще следваме примера на останалата част от индустрията и ще изчакаме да видим дали ще се направи ново сертифициране. Искаме просто всички да правим едно и също. В страната 737 Max вече не летят и нямаме планове за полети в близко бъдеще. Авиопревозвачите по света изпитват затруднения заради приземяването на 737 Max. Нискобюджетната FlyDeal, например, каза, че ще изчака да види заключенията от разследването, преди да си поръча 30 самолета за близо 6 милиарда долара. 737 is a safe airplane. 737 е сигурен самолет. Семейството на 736 е безопасно семейство, също и семейството на 727 Max бе създадено на основата на невероятната история, която градим вече почти 50 години. Сърцата ни са с всички, които изгубиха своите близки. Скърбим заедно с тях и ще направим всичко, което можем, за да се уверим, че това повече няма да се повтаря. Боинг работи по софтуерен апдейт на Макс, но не може да даде график на връщането на самолетите в експлоатация, защото апгрейда трябва да бъде одобрен от FAA и регулаторите по света. Софтуерът трябва да помогне на пилотите по-лесно да попречат на движенията за снижаване на носа, които може да предизвика MCAS, каза Боинг. Не е достатъчно да се сертифицира софтуерът. Искам да знам как е преминало обучението за този апдейт и как засяга цялата система на самолета. Искам да знам, че ще има повече от една сесия на iPad за пилотите. Ако сте служител на Боинг, сигурно ще сте разочаровани и ядосан от цялата ситуация и компанията. Има много горди мъже и жени, които работят в Боинг, които са направили този самолет и правят другите модели. Те искат нещата да се оправят. Рик Ларсън от Комисията по транспорт на Долната камера на Американския конгрес каза, че е поискал Министерството на транспорта на Съединените щати да провери различни проблеми, свързани с този софтуер, както и на обучението за тях и комуникацията към авиокомпаниите. Боинг имаше среща на 24 май в дома на 737 Макс Френтън с около 200 пилоти и представители на авиокомпании. Междувременно сенатския панел във Вашингтон трябваше да изслуша ръководителя на Федералната авиационна администрация, главния инспектор на Министерството на транспорта и ръководителя на Националния борд по сигурност за тестовете на автоматичната система за полет на 737 Макс и какво може да се направи, за да се осигури работата на всички промени. Пред подкомисията на Конгреса по транспорт, Федералната авиационна агенция обяви, че подходът ще бъде избягване на фатални катастрофи. Софтуера на Boeing 737 Max е сред водещите хипотези в разследването на двете катастрофи, след като разследващите органи посочиха, че има явни прилики между тях. Това оказа натиск над Boeing и американските регулатори да намерят адекватно решение. Етиопският екипаж е следвал процедурите, показа първи официален доклад за причините за катастрофата на 10 март. Първоначалните заключения от разследването на базата на първоначалната информация, събрана в хода на разследването, установи следните факти. Първо. Самолетът е имал валиден сертификат за летателна годност.
airworthiness. The second one. Второ, екипажът е получил лицензии и квалификации да управлява самолета. Трето, излетането е било нормално. Четвърто, екипажът е изпълнил всички процедури, предоставени от производителя, но не е успял да контролира самолета. На базата на предварителната информация, събрана при разследването, има две препоръки за безопасност. Първо, след като самолета след неколкократни команди се е насочил надолу, препоръчваме системата за контрол на полета да бъде преразгледана от производителя. Related to the flight controllability shall be reviewed by the manufacturer. And the second one is. И второ, авиационните власти да проверят системата за контрол на полета дали е била проверявана от производителя преди пускането на самолета в експлоатация. Това са двете главни препоръки, направени от разследващите в предварителния доклад. By the manufacturer before release of the aircraft to Международните правила за водене на разследване на авиационни инциденти не предвиждат определяне чия е вината. Не се прави и задълбочен анализ на полета. Това се очаква да отнеме месеци преди да бъде готов окончателният доклад, след година. Но ясно показа на къде се насочват разследващите от Етиопия, защото докладът оневинява пилотите по отношение на процедурата и дава ясни препоръки на Боинг и на регулаторите. Докладът обаче предизвика дебат около Боинг за реакцията на екипажите на проблеми, предизвикани от погрешни данни за полета, давани от сензорите. Боинг каза, че ще проучи доклада. Американският регулатор в гражданската авиация защити агенцията на 5 април от обвинения на неназован свой служител, който каза пред комисията в Конгреса, че инспекторите, които са работили по сертифицирането на 737 Max, не са били квалифицирани за това. Изпълняващия длъжността администратор на FAA Дан Елуел каза, че службата по одит и оценка е правила разследване през ноември на това обвинение и че твърденията на служителя са безпочвени. Този коментар бе изпратен като писмо до сенатор Роджер Уикър, републиканеца, който през седмицата запита американския регулатор в гражданската авиация по въпроса за квалификацията на инспекторите. Федералната авиационна агенция е критикувана, че е делегирала част от отговорността по сертифициране на производителите като Боинг и други. От американска страна в разследването участва и ФБР. FAA обяви, че събира международен екип, който да оценява безопасността на 737 Макс. На 27 март Сенатската комисия по търговия изслуша председателя на борда по транспортна безопасност Робърт Самуолт, изпълняващия длъжността председател на FAA Даниел Елуел, сенатор Ед Марки и сенатор Тед Круз. Имаме много стриктен контрол над всеки участник в програмата за делегиране на сертифицирането ODA и работим така, че да има експерти, които разбират регулациите и правилниците на FAA, да са проверени професионалисти и всичко останало. Но на въпроса ви, ако нямахме програма за делегиране на сертифицирането като ODA, това би наложило да имаме около 10 000 служители повече, за да изпълняват тази задача в FAA и около 1 милиард и 800 милиона щатски долара разходи за службата по сертифициране на FAA. Трудно ми е да повярвам, че една компания от сферата на безопасността като авиокомпания би могла да спести няколко хиляди долара в опция, която би могла да подобри безопасността.
that might improve safety on a Трудно ви е да повярвате, но това се случва. May have information that may help you and the committee in understanding. Основната роля на FAA е да реши какви критични аспекти на сигурността на всяка част от самолета. Трябва ли FAA да забрани практиката авиопроизводителите да продават характеристики на сигурността а ла карт на авиокомпаниите? Да или не? Сенатор Марки, ще ви кажа, че ако има производител, който продава някакъв критичен елемент от сигурността, ние не бихме го допуснали. Мистер Елвел, You told Senator Sinema that part of certification was based on pilots. My view is Смятам, че докато FAA продължава да твърди, че това е нещо, което трябва да се промени, ще имаме големи проблеми и затова внасям законопроект с колегите, за да не се повтаря това никога повече. Big problems. And that's why I'm introducing legislation with my colleagues to ensure that this never happens again. И когато нещо е определено като характеристика на безопасността, да не може да бъде опция за авиокомпаниите, които те да включват или не, за да не продължаваме да виждаме да се повтаря това, което стана. Защото свръхдоверието поражда самодоволство, а това води до катастрофи. Видяхме го сега и ще го виждаме пак, ако не кажем, че безопасността не е опция. Ще ви кажа, че като пътник би ми се сторил странно, пише Dallas Morning News, ако един командир на полет описва ръководството за обучение, като цитирам, неадекватно и престъпно недостатъчно. Затова ще съм ви признателен да обясните. That is a pretty serious charge, and so I would appreciate your getting back with the basis of that. We often find that other countries. Често откриваме, че другите страни нямат ресурси като нашите. Ние имаме богат опит в работата с други страни и им помагаме. И това разследване върви както трябва. And I think that this investigation is going as it should. The Ethiopians again. Етиопците, не че се оправдавам и това изявление не е отхвърляне на отговорност, но те нямат опита, който имаме ние, защото не са разследвали толкова много катастрофи като нас през годините. Те са сравнително нова агенция и процедират доста спорно и предпазливо. Боинг междувременно продължава да прави Макс Френтън. И според съобщение от средата на март ще запази темповете на производство. 52 самолета месечно, въпреки че спира доставките. Завода Френтън обаче се изправя пред логистичен кошмар. Какво ще прави с всички тези самолети пред хангарите? Всеки месец, в който Макс не летят по света, струва на американския производител между 1 милиард и 800 милиона и 2 милиарда и 500 милиона долара забавени продажби, изчисляват анализаторите, въпреки че Боинг може да си ги възстанови, щом забраната падне. По време на катастрофата на Етиопиан, 370 самолета Макс бяха в експлоатация по света, а близо 5000 бяха поръчени. Самолетът на собственичката на най-голямата частна авиокомпания в Русия С-7 Наталия Филева се разби в началото на април при подход за кацане в Германия. Филева, нейният баща и пилота загинаха край летище Егелсбах. Очевидци казаха, че 6-местният самолет просто е паднал. Катастрофата стана в неделя при полет от Кан, Франция, в 13 часа по обед по данни на Flight Radar.
Е7 е член на Алианса One World, а Филева бе една от най-богатите жени в Русия. По изчисление на Forbes, състоянието ѝ се оценява на 600 милиона долара. Два дни по-късно на мястото на катастрофата пристигна и руски екип. Спасителната операция бе трудна заради материала на самолета, направена от въглеродни нишки, и буквално се е разпаднал на прах. Унищожен е. Всичко е на фин прах, като азбест, и трябва да предприемем особени мерки за безопасност, маски и защитно облекло. Катастрофата на едномоторния бизнес джет Epic LT ще се разследва от международните и руските власти. Ето е какво е красиво. Земята, вижда се антената слънчевата, от която се черпи ток за работа на всички горени вътре в станцията. Бих искал да видя отново нашата родна планета Земя. Тя е толкова малка, че трябва да я пазим много. Тя е уникална. Само на нашата планета, тук в района на слънчевата система, има живот, биологичен живот. За сега учените търсят условия или следи от живот и на планета Марс. Чувството да не сте на Земята. Аз ви казах какво е чувството, вие го видяхте. Условие на безтегловност. Човек се чувства по-лег от ръце. Отблъсква се от единия борт на станцията и долита до другия без никакви усилия. Ако проблема с двигателя не се беше. Ако двигателя не беше отказал при нас, ние нямаше да се завърнем на второто денонощие, а щяхме да летим още 7 денонощия и щяхме да се стикуваме с станция Салют 6. Но поради отказа от Център за управление на полетите ни заповядаха да подготвим космическия кораб Съюз 33 за завръщане към Земята. Според вас извънземните съществуват ли? Съществуват? Ние не сме ли извън Земята? Не сме от Земята. Нали така? Така, ако разглеждаме този въпрос от гледна точка на това на други планети има ли живот, според вас как е? Кой ще отговори? Кой ще отговори? Има ли живот на други, други звездни системи и планети? Според мен има, защото няма как да сме сами в цялата галактика. Правилно, това е отговора. И не само галактиката нашата, а и няколко много други галактики има. Милиарди звезди са. Милиарди звезди. И около всяка една звезда вероятно има десетки планети. И е много ограничено да мислим, че сме само ние единствени. Има, но за съжаление нямаме още контакт с тях. Е, това е моето мнение и мнението на моите колеги. Да сте взели пръст символично от Иска и от Бузуджа. Човек го свързва неговата родина, където той се е родил, неговата страна. Взехме символично пръст от Бузуджа и от Иска, защото сме българи. И тази земя българска е изнесена в космоса за първи път. С
нашия поред България стана шеста космическа страна, участвала в пилотирани полети. И трета страна, която създаде храна за космос. Българските учени и специалисти разработиха тези програми. Благодарение на програма Интеркосмос. България е шеста, след първите две са Съветския съюз и Съединените американски щати, след това летя Чехословакия, летя Полша и вие сте малки, тогавашната Германска демократична република. След това бяхме ние с Николай Рубиш. Други въпроси има ли? Било ли ви е приятно в космоса? Мисля, че не само на мен, а и на моите колеги космонавти винаги е било приятно да се лети в космоса. И на нас с моя командир Рубавишников ни беше много приятно. Имало ли се възможност да докосне звездите? Звездите са много далеко, за съжаление. Според вас ще има ли трети българин, който да излети в космос? Ще има, разбира се. Не само трети, четвърти, пети. И стотен трябва да има, и хиляди. Но няма да е за сега скоро. Така, други въпроси? Да. Всички знаят, че е невъзможно, но бихте ли искали да пипнете Слънцето? Така. Тук мога да ви разкажа един вид, ама хайде да не го тълкувам много. Спорят там няколко от различни нации хора. Кой първи излетял в космоса, кой втори, кой трети и кой стигнал до Луната. На Луната, знаете ли кога се касна на Луната? Коя година и кой касна? 1969 година Нил Армстронг. Сега се завършва тази година, 50 години от неговия полет. И на трета на една маса седна стои един хитър, така казано половишки зевзек. И казва, о, вие сте кацнали и взетели в космоса, други сте кацнали на Луната, но аз ще кацна на Слънцето. Те го казали, как ще кацнеш на Слънцето? Нали ще изгориш? Там температурата е милиони градуси. Той каза, не, аз ще кацна през нощта. Ако един летец помисли в самолета, че ще се разбие в земята, той няма да иска да излети. И ако не е подготвен за това полет, така е и за космоса. Били ли сте притеснен преди полета? Разбира се, че човек се притеснява, вълнува се преди полета. Ако можехте да се върнете назад във времето, в кой момент бихте се върнали? Бих се върнал да уча в вашето училище. Какъв страх може да има човек? От какво? От горето? От какво? От баяци? От какво? От змии? Змии? Така. Човек се страхува обикновено от това, което е неизвестно пред него. Какво ще стане? Кажете. Виждали ли сте Млечния път? Разбира се, той се вижда всяка вечер. А ние там сме малко по-близо до него. Ако ви интересува, гледайте при вечер на небето и ще видите тази станция, която лети, се вижда като една бързо движеща се звездичка. Други въпроси? Като сте се приземили, искали ли сте втори път да излетите, но за по-дълго? Няма мой колега, който да е летял в космоса и да не иска да излети втори път, трети път, четвърти. Някои са летяли и по 6-7 пъти, има рекордьори. Разбира се, е до възможности на човека. А един полет в космоса е много скъп. Много скъп. А кое е най-красивото, което сте видяли в космоса? Най-красивото беше нощ на София.
и цялата земя. Смятате ли да излетите от лоб? Аз може да смятам, но няма кой да ме изпрати. Първо иде. Не, това е въпрос на организация, тъй като рекордни по възрастови групи почти няма. Трябва човек да бъде здрав физически и подготвен. Как сте запазили такова спокойствие, когато главният двигател е отказал? Спокойствие се запазва, тъй като човек, това, което сме го тренирали в екипажа с Николай Ратовишников, десетки и стотици пъти тук е долу на земята. И горе се действа по инструкцията. Много ли е тежал космонавтския костюм? Не, космонавтския костюм не тежи много, скафандъра специално. Може да го видите в музея на авиацията в Пловдив. Той вероятно е колкото една по-дебела горна връхна дреха. Такива костюми или по-малки имат леците, военните, когато изпълняват фигури и летят на голяма височина. Като сте бил малък, вярвали сте, че ще можете да излетите в космоса? Аз ви казах, че това не съм имал възможност, даже да знам, че има полети в космоса, да. А вие ще се подготвяте не само за космоса около Земята, а ще се подготвяте и за полети на Луната. Те ще бъдат по-дълги и по-далечни. А и ще бъдете свидетели на полет на човека и до Марс. Най-близката планета до Земята.